Здравейте! Здравейте, здравейте! Този път няма да започна с обръщението. Драги мои, мили съселени! Но то се подразбира. Намираме се заедно с вас на Паничище. Това е в подножието на Рилските езера. Знаете, целта ми е Рила утре. Белите дрехи и парцали. И сега ви показвам Паничище, една отправна точка в нашия път. Погледнете. Елате ни, вижте. И строителство. Строят се сгради. Познайте дали тук има канализация. Не. Няма канализация, но ние няма да правим тези неща на въпрос. Въобще. Ние чистофайниците, най-чистия балкански народ. Сега ще ви покажа нещо, което най-вероятно ще ви направи впечатление. Ето. Ето! Откритие! Вижте. Красота. Естетика. Смисъл на живота. Междинна точка на спиране и приклякване.